Качваме багажа. Ето го Стевчо. Нашите къде изчезна Калин, бе? Той да не си заминава и ние да не... Гледам, че Краси бега след Лего да ни зарежат тук. Останалото едно кликче, някой гледа да го вземе и не го. Какво? Найлонка. То се свърши. За краката. Тренира. Ето го и Краси, кара ски без ски. Това ще му бъде. Толкова. Виж, човека Ето има го. сноуборд. Ето го зеления дракон. На нас ни предлагаха сноуборд, ма Калин нещя. Това е хатен са Къде ми цигари бе? Аз имам, спокойно. Да ви снимам и двамата. Здрасти, Цури. Сега сме на лифта. Днеска Обенка има рожден ден. Да, бе. Става на 27 години. Да. Не беше ли на 25? 25, аз обаче. Какво маш? Опитвал се да би е по-лесно. Добър ден, Цески, как се чувстваш? Не пуша. Ето и Бени Хил. Стевчо. Така. Там кой чаде най-много. Цурката, Калинката и бат Краси. Зад нас явно се движат още групи идват. Да. Така. Естествено. Като имаш пари излишни ги даваш, като ги нямаш. Това е Бени. Тя е Бенито. Ето я. Всеки са някой казва ли ти? Значи ти идваш и да ти Тебе до Плевен. Другите като ги лява по леса да щракаме ние. Сега ще ги намерим. Или двете ръце. Май ти харесва! Внимавай, чеп! Много сте вечности, що? Малко да поуслабните. Понеже току-що пика и тази песен е за тебе. Най-обичам да пикая, зимно време по снега, фигурки да си чертая и мъртвеца аз да държа. Чека бяга се, че го гони меч. Опуснахме момента. Цял ден го вардим, накрая падна за дървото. Помахай с ръката. Стефанаки, заснели ма? Да. Как се сурнах? Баш когато се